Мамо, изкарах двойка по математика. Ще ме набиеш ли? Ех, сине, ето че дойде и този момент. Сине майчин. Какво ще ме правиш, мамо? Кажи ми. Знаеш ли какво? Ти си избери. Пръчката или бухалката. Оф, не. Нали няма много време да си избираш? Няма много време за губене. Оф, не искам. Не искам. То и аз не искам да ми носиш двойки в къщата, ама ми ги носиш. Така че избирай по-бързо. Оф, добре, дай да видя пръчката. Помисли си добре, с пръчка боли бая. Може ли да видя и бухалката? Ето. Ай сега ми ги върни да те набия. Какво правиш? Хайде, върни ми ги.